Здравейте, хора! Преди 2 дни имах рожден ден и ставах на 9. И знаете ли, моят дядо, дедо Тошо се казваше, ми подари със ето това пликче на принцесите. Ми подари една тениска с меченца, които се гушкат. И второ, т.е. другото, което ми подари, беше ето тази химикалка. Прекрасно. Другото, моя кръстник ми подари ето това. За 40 лева. Не ми е казано, но беше от Джамбо. Днес ходих на Джамбо и видях цената му. 40 лева, защото беше 39 и 99. Затова 40 лева. Ето го. На едното инспектирах, това за цигулка, къде се маже, за да може да свири. Друго, космите на Хера от моето куче. Чакай, това какво беше? Това беше от една игра, защото беше хартия. Това беше от моята вечер на рождения ми ден. Взех от малко на мама на ракията. Има още няколко неща, но ще ги покажа във втора част. И другото, което ми подари моя кръстник, беше ето този пъзел за 1000 части. И на моята сестра казва се Анелия Антонова Атанасова. Моята фамилия също така. Но ми подари едни играчки, които могат да се съединяват. Ето. Аз направих пиано. Ето. Сетихте ли се? Чакайте. И нашето видео е накрая за това. Гледайте втора част. Но да се абонирате, защото без абонамент няма да гледате моите клипчета. Разбрахте ли? Чао!